Добър ден още веднъж, уважаеми зрители. Минути преди началото на матча на Черноморец Поморие Ботев Пловдив, четвърти кръг на източната Б група. Знаете противника на Ботев този матч, пълен актив от 9 точки, 3 победи от 3 матча. Канарите с 5 и съдия Ахмет Ахмет от Бургас. Всичко е готово да започне матча. Предполагам, долавяте шума от агитката на Ботев, която е може би на 10-15 метра в ляво от наш тук коментатор. Топката в половината на Ботев пазе Александър Александров. Той с външен търси Тодор Неделев. Успява Неделев да овладее, влиза. Паста Тодор Неделев към Наско Курдов. Може би трябваше да шутне. Галин Димов се беше включил много опасно от дясно. И късо подаване. И това е гол. И това е гол, който... Три минути от началото на срещата, смяна от началото на второто по време и смяна в отбора на Ботев. Напуска таранът на Ботев Наско Курдов и на негово място до края на срещата ще играе Тодор Тимонов. Това се случва в 49-та минута на срещата. Извършена е първа сега на Ботев Пловдив. Преди малко феновете на Ботев сътвориха една красива димна завеса, която не позволи на 22-мата на терена да играят нормален футбол. Съдята прекъсна срещата и сега очакваме нейното подновяване и ще изпълни веднага Петьо Атанасов. Тодор Неделев, великолепно. Тодор Неделев, уникален гол! Сега опасна атака на домакините, които за малко щяха да стигнат до гол-близнак на първото си попадение. Прехвърлящ удар на Мирослав Радев, който влезе като резерва. Армандо този път бе доста по-близо до топката и успя да избие ъглов удар. Черноморец е силен при статични положения. Трябва да се внимава сега в тази ситуация. Втора минута на добавеното време, което е 4. Отново късо изпълнение. Сега трябва да се внимава в наказателното поле. Центриране, балонно. Николай Димитров е надскочен, но ударът с глава на Васил Калоянов бе доста слаб и Армандо владя. Сега 2-2. Грешка! Петър Атанасов само срещу вратара. Петър Атанасов затворен. Не си пое добре топката. Петър Атанасов. Какъв шанс! Обаче Данчо Христов открадва Мартин Стефанов. Сега засада. Пред нас е треньора на Черноморец Поморие, Неделчо Матушев. Господин Матушев, един на един срещу Ботев Пловдив. Първи загубени точки на вашия отбор. Коментара ви за това, което се случи на терена. Да, наистина, неприятно загубихме 2 точки. Аз мисля, че стана един много зрелищен матч и двата отбора така търсиха победата до последно. За жалост не можахме ние да я постигнем, защото смятам, че от началото на първенството, когато сме започнали, това не е най-слабия матч, който сме изиграли, но има и субективни и обективни причини. Знаете, от нашия отбор отсъстват двама младежки национали
и може би така прекаленото навиване и пренавиване за матча с Ботев и някои за първи път излизат за първи матч и играят в Б група, така че това са нормални неща, но аз смятам, че ние можехме да победим. Все пак в Ботев така започват едно добро начало. Желаем успех. Как ви изглежда Ботев в този смисъл? Има се треньор, има се ръководство, те могат да дадат оценка, аз си гледам моят отбор и това, което днес те показаха, не ми хареса. В челото на класирането сте имали някакви амбиции поставени пред вас? Амбициите са лично мои. Аз като тренер винаги искам да побеждавам и така и момчетата са достатъчно мотивирани да покажат своите качества и дай Боже, до където стигне. Коментара ви за нивото на източната Б група. Виждаме, че след четвъртия кръг вече няма нито един отбор с пълен актив от точки. Доста изравнени сили. Както се каза, всеки може да бие всеки като челито. Аз смятам, че ако погледнете от 10 отбора, 8 са играли в А група и то са така отбори с традиции. Така че нормално да стават така добри мачове, което ще е хубаво за футбола. Ние разчитаме повече на млади футболисти, даваме им шанс, с което така да покажат себе си и да отидат по-нагоре. Смятам, че така, особено нашата група е така достатъчно силна и ще предизвика доста интерес. Черноморец, макар не е под ваше ръководство, тогава има така, направи една силна година в турнира за купата. Тази година ще се хвърлите ли също в този турнир? Аз ви казах от начало. Нашата цел е всеки матч така отбора да показва добър футбол, който аз искам комбинативен и във всеки матч да се опита да побеждава, да има повече самочувствие и повече увереност. Това им трябва на младите и аз смятам, че до сега по пътя, който вървим, успяваме да се надявам така в бъдеще още по-добре да изглежда нашия отбор. Сашо, трети пореден матч, в който Ботев завършва наравно. Коментарът е за двобоя срещу Черноморец. На тази настилка малко нестандартна, отново завършихме наравен и изтървахме пак положение, но важното е, че не губим, лошото е, че не печелим. След днешните резултати, отборите, които са на първо място, имат 4 точки аванс. Предполагам, че е все още в началото. Има още доста мачове. Мисля, че отбора е тепърва се сработва. Знаете, че има доста футболисти, които са играли само в група. В професионалния футбол е малко трудно и то се вижда. Да се надявам с течение на мачовете, ще добият опит и самочувствие, което липсва за мен. Мнението ти за това как върви сработката на отбора, то е ясно, че е доста... Мисля, че добре върви. В Сливен изтървахме доста положения и тук имахме за мен така, макар на тази настилка, пак казвам, доста лоша. Нищо общо с тръгната настилка. Такива са условията. Добре, вървим и изтърваме доста положения. Проблема е, че има да вкарам. И на матча с Спартак Варна беше така, и с Сливен, и днес. Вече видя няколко отбора от източната Б група. Според теб Ботев ще има ли проблеми да стигне първото място? С търпение няма, трябва да има търпение всички. Няма да има проблеми. Има доста качествени футболисти. Но пак казвам, от прехода е малко по-сложен от аматьорския в професионалния футбол и се вижда, защото тези отбори и тези футболисти играят вече 3-4 година в Б група. Малко по-различен е футбол. Ти влезе ли в кондиция, така изтърва доста време от подготовката? Мисля, че влизам. Чувствам се добре. Проблемът е, че не вкарваме гол. Как се реши той? Еми, като почнем да вкарваме всичките. Господин Хубчев, трети пореден равен матч за Ботев. Коментара ви. Може би най-тежки. И условията бяха такива, и времето. Самия терен не беше удобен за нашите футболисти. Най-тежкият матч от трите равни. Резултата заслужен ли беше? Няколко думи за играта. Резултата според мен е заслужен. Накрая отборите бяха доста изморени и имаше атаки и към едната и към другата врата. Можеше и едните и другите да победят. Ние мисля, че имахме едно-две така по-чисти положения накрая, но пък в същото време и се оголихме малко зад. Но тежък матч за нас. След четвъртия кръг отборите, които са в челото на класирането, дърпат с 4 точки. Вие обръщате ли им внимание въобще? Как коментирате това, че Ботев има 6 точки от 4 мача? Значи от 4 мача ние няма да влезем в А група. 27 са мачовете. Сега сигурно
хората са очаквали повече точки от нас. Аз лично обаче така се опитах да бъда реалист и за мен вървим по път, по който така ще имаме добра изходна позиция да атакуваме първото место. Минахме все пак през три много силни отбора без да загубим. Верно, вкъщи загубихме според мен двете точки. С оглед на развитието на матча и в Сливен, смея да кажа, че и там загубихме две точки. Но пък от друга страна сме и загубили, тъй че борбата е жестока. Аз дано и днешния матч да е показал на момчетата, че Б група няма нищо общо с В група, че тук наистина всеки матч се воюва и от всеки един отбор. Само споменахте за терена, че е по-специфичен. Има ли контузии? Видяхме, че Петър Атанасов така няколко минути беше извън терена. Не, контузия не, това е схващане и на двата крака, но не е тежка контузия. Нямаме контузии след този матч, което може би е най-радващото. В четирите матча отбелязахте три гола. Проблемите като чули са в офанзивен план. И получихме един-два гола. Аз не ми се иска и да получаваме, както и повече да отбелязваме. Ще работим да ги отстраним. Има някакъв страх, напрежение, скованост в отделни периоди. В кой? В футболистите, като че ли няма менталитет на победители. Всеки матч ще трябва да е задължително за победа. Тия футболисти играят в Ботев. Ясно е, че хората и публиката ги принуждават всеки мач да играят за победа. Сега тук едни неща трябва да се върнем, които ги казах в началото на първенството. Публиката ще създаде, понеже познавам източната Б група, ще създаде такава обстановка, че всеки един матч за нас ще бъде на собствен терен. Видяхте и днес. Футболисти трябва да свикнат, че всеки един матч ще играят за победа. Другото, което е по-важно, да не се заблуждават, че това е В група и че само с той, че сме голямо име в футбола, българския футбол, другите отбори ще падат. Напротив, виждате, че всички срещу нас се хвърлят максимално. Аз специално изгледах на два от противниците ни предишните два матча, нямат нищо общо с матчовете, които играха срещу нас. И така ще бъде до края. От една страна това е добре за футболистите на Ботев, защото свиква да играят непрекъснато под на 100% под напрежение. Разбира се, обаче искаме много време, но според мен очакването въобще в хората и в футболната общественост е ние да минем на марш през тая група. Предупреждавал съм ги почти всеки ден, казвал съм го 100 пъти, че всеки матч ще бъде битка или война. И днешния го доказа, и предишните три. По принцип, треньорите отказват да дават персонални оценки извън съблекалната. Има ли футболисти, от които след първите 4 мача сте разочарован? Има футболисти, но аз също ще откажа, ще им го кажа на тях. Да, разговарах вчера с Калоян Панайотов, президента на Черноморец, с част от футболистите, с служители от клуба, с фенове от Поморие. Нито един ни каза лоша дума за вас. Каква е рецептата за това да сте харесвани от всички? Резултатите са рецептите, но това мене не ме интересува. Аз съм сега служител на Ботев Пловдив. Това е по-интересно за мен. Хубаво е, че така. По принцип в нашата професия оценките се дават на базата на резултатите. Каквото и да си говорим. И в Поморие беше така, се знаеше, че момчета играят само заради футбола, заради самата игра. Но истината е, че резултатите. Ако ние успеем да влезем в А-група, в което аз съм все още убеден, мисля, че оценките пак ще бъдат положителни.